Do you feel the vibes? Здравейте хора! Аз съм Newfit и сега снимам с нова програма. Ако тя върви добре, ще снимам винаги с нея. Ето я, тя е Screen Recorder Pro. Така, нека изиграем една битка в турнамента. Ако и оттам загубим, сме рип. Лад малко назаде ни беше. Нищо. Така. Така. Това ще се умре от самонищото. Само ще го гръмна, че ще умре. Рип. Рипко, рип мечти. Така, найс. Ето това умира. Нека пуснем ни арчерки. Малко да намаля звуците. Аз ще умре, хора, спокойно, няма нужда. Един път като умери, няма страшно. Така, на този гоблин варела му е много слаб. Само да допълня. Мисля още един път, още един грейвяр да му туря. Само че трябва да е така. Мате ще оцелеят, тъп. Не е много. Нищо. Нека пуснем това. И това. То си имало запи, чак сега го изпусна. Браво, брат. Ще направим така. Nope. Хора, видяхте ли как ни обърна точно в последния момент? Няма ти дам, бе, брат. Нема да ти дам. Добре, бе. Yes. Казвам ви, хора, ще ги бия. Вижте го, бе. И победа. Така, хора, още снимаме, нали? Да. И е на първата ни победа. Така. И нека отворим краун чест, хора. Така.
Gold, Gems, Fire Spirit, Archer Key, Elite и Rare Epic. Малко тъпичко, но поне да се беше паднал Айс Голем. Така, хора, нека ви пусна един реплей. Така са дефити. Малко дефити. Но май точно с този. Сега ще увелича на 4 да ви покажа битката. Той ми пуска първо Wizard. Чайте, ще го намаля на 1. Пускам Inferno Claw, той ще умее Wizard, както виждате. И на един удар, на един хит. И тук пускам Tombstone, защото той пусна с Mirror, Фриза, Skeleton Army. Не разбрах защо пусна клона, след като имах Skeleton Army с Tombstone. Не го знам, пускам Archer Key, но по-късно ще набия демидж, понеже, както знаете, Мега Миньяна не бие толкова бързо и бие само по единици. Няма сплаш демидж. Така. Сега пускам Айс Голем с Грейвярд, но Wizard абсолютно всичко спира и не разбрах защо пуснах въобще Грейвярда, понеже като той не наби абсолютно никакъв демидж, защото Wizard е бати батката и всичко спря. Не много 50 хъпата ударил. Пускам Inferno Claw или Tombstone беше. Да. Като почнем да бие по Inferno Claw, сега ще пусна Skeleton Army май. Не, няма пусна. Защото нямам елексир. Така, тук ще пусна май с Айс Голем. Или ще го изчакам про той да пусне. Сега тук вижте как гадно ми го направи. Отпускам Archer Key. Да спра по някакъв начин Wizardът. Тук някак да спра, пускам Tombstone, Skeleton Army. Не Skeleton Army явно. Сега пускам невероятно брат Graveyard Freeze. Сега пускам Freeze. И както виждате, и му вземам хубавата, хора. Пускам му сега. Грейвярдът ми спаси играта. Дори че дойха няколко от Tombstone. Тук е, че той се мъчи, но няма как. И да, хора. Изиграхме на лайв битка. Един реплей. И мисля, че този епизод стана добре. И да много ви е харесал.